Шуменският мажоретен състав се е състезавал две категории – традиционал корпус и параден корпус. Те завоюват третото място в една от най-тежките категории – традиционал корпус, въпреки че са играли с първи стартов номер. В тази годишното издание участваха 12 държави с около 1300 състезателки. Това са страшно много момичета и деца. Най-многобройният отбор, мога да кажа, беше от Чехия. Първи в категорията традиционал корпус се е класирал отбора на Хърватия, втори – отбора на Чехия. Тази година темата на традиционала ни беше Лебедово езеро, което беше наистина едно голямо изпитание, тъй като винаги до сега традиционалите ни са били по-бързи, по-темпови и имаше доста бавни части, които бяха трудни, обаче госпожите се справиха и то доста добре. Преди да излезем, има едно специфично чувство, когато обявят България. И една такава гордост, която много ни надъха да играем и след като го изиграхме, всички бяхме доволни. Според треньорите, шуменските момичета са били за първо място и са ощетени от съдиите. Това, което така, нас най-много ни удовлетвори като свършена работа, не само чисто технически, спортно-състезателен характер, а чисто емоционално и чисто от психологична гледна точка. След като изиграха танца, ние наистина нямахме забележки. Това се случва за първи път. Шуменският мажоретен състав се състои от 24 момичета, от които 4 са новите попълнения, участвали за първи път в голямо състезание.